Уважаеми зрители, за всяка една голяма гимнастичка, която е дала сърцето си, душата си, за любимия спорт, идва един много тежък момент да се раздели с любимите урди. Тези, с които е ставала сутринта рано и е лягала вечер късно. Силвия Митева ще остави истинска дира в историята на българската художествена гимнастика и на световната художествена гимнастика. Искам да й благодаря, да й пожелая. Никога любовта на нейното сърце е пълно с любов, наистина. Никога любовта да не напуска сърцето й. Със същата страст да работи в живота си за всичко, за което мечтая. Искам да благодаря на нейните родители Силвия и Митко, да им пожелая здраве, много сили, много вяра и на добър път, защото съм сигурна, че Силвия Митева все още не е казала последната си дума в художествената гимнастика. На добър път, Силвия!
여섯 진짜 수용의 연결과 Também